Здравейте, скъпи търговци! С вашия проект System, Guru, Markets. Нека започнем с обобщените данни на компанията. Можете да го поставите на пауза, ако искате. Предлагаме ви внимателно да проучите всички показатели на изследваната компания. Сега нека анализираме текущите фундаментални показатели на компанията. ZILAT Satellite Networks, тикър, ZILT. Тази рецензия е създадена с помощта на данни към 22 май 2025 година. Според класификацията Guru, Markets организация ZILAT Satellite Networks принадлежи към подкатегорията COMMONICATIONSATLLITE. В сравнението участват 11 организации, това е повече или по-малко представително. Ще разгледаме таблицата с поръчките поблизо до края на това видео. Резултат за изследваната компания – 7,5 от 10 точки. Средната оценка за подкатегорията е минус 5 точки. Ако погледнете много широко, в рамките на фондовия пазар като цяло, се вижда, че средният резултат за целия фондов пазар като цяло е 1,9 пункта. Срещу рейтинга на компанията 7,5 ZILAT Satellite Networks. Сравняване на движението на цената на акциите на компанията ZILAT Satellite Networks и споделяния на подкатегории. Можем да видим, че над 12 месеца акциите ZILAT Satellite Networks показват 9% динамика. Срещу изменение на цените в подкатегорията 162,8 на 100. Пазарна капитализация на компанията ZILAT Satellite Networks се оценява на 0,33 милиарда долара. А капитализацията на подкатегорията е 21 милиарда долара. ZILAT Satellite Networks заема дял от 1572 на 100 и е една от малките компании в подкатегорията. Балансовата стойност на компанията се оценява на 0,3 милиарда долара. С балансова капитализация от 18 милиарда долара, подкатегорията струва 18 милиарда долара. ZILAT Satellite Networks заема дял от 1,64 на 100. Сравнявайки дяловете на фондовия пазар и капитализацията на баланса, можем да видим следното. Споделяне ZILAT Satellite Networks в подкатегорията при пазарна оценка е 1572 на 100. Отчетната стойност е 1,64%. Това е с 4% повече от дяла на пазарната стойност. Оценка на дела на организацията по пазарна и балансова стойност в подкатегория добро, 1 точка. Анализираната компания има дългове от 0,065 милиарда долара. Финансовите задължения към балансовата капитализация съставляват 21,7 на 100 от капитала на дружеството. Резултат по финансовите задължения на дружеството – добър, 1 точка. Съотношението цена-печалба на компанията е 24,2. Средната стойност за подкатегорията е 0, което е значително по-добре, отколкото в подкатегорията. Съотношение цена/печалба спрямо фирмите от подкатегорията – много добро, 2 точки. Печалбите за последните 12 месеца са 14 милиона долара. Бъдещите приходи за следващите 12 месеца се очаква да бъдат 37 милиона долара. Това е с 170,8% повече от сега. Оценка на показателите за очаквана бъдеща печалба в сравнение с подкатегория добро, 1 точка. Съотношението цена/приходи на компанията е 1. Средната стойност за подкатегорията е 0,9, което е с 11% по-високо от това за подкатегорията. Оценка на съотношението борсова стойност на дружеството към приходи в сравнение с показателите на компаниите в подкатегория успешно, 0 точки. Приходите за последните 12 месеца са 320 милиона долара. Приходите за следващите 12 месеца се очаква да бъдат 520 милиона долара. 63% повече от сега. Оценка на показателя за прогнозирани бъдещи приходи в сравнение с показателите в подкатегория добър, 1 точка.
Маргиналността е 4,3 на 100, при средно в подкатегорията минус 6,4 на 100. Разликата между средното за подкатегорията и представянето на компанията е 10,7%. Оценка на рентабилността на продажбите спрямо показателите на подкатегорията – добра, 0,5 точки. Делът на компанията по брой служители в подкатегорията е 4254 на 100. Това е с 1,71% повече от дела на пазарната капитализация. Размерът на пазарния капитал на служител на компанията се равнява на $299 000. А за подкатегорията е $809 000. Разликата между средното за подкатегорията и представянето на компанията е 63%. Оценка на обема на капитала на един служител спрямо показателите в подкатегория – добър, 0,5 точки. Размерът на печалбата на отделен служител е $12,3 хиляди. Със средно в подкатегорията минус $55,3 хиляди. И разликата между средното в подкатегорията и данните на компанията е $68 хиляди. Оценка на печалбата на дружеството на един служител в сравнение с показателите в подкатегория – добър, 0,5 точки. Обемът на продажбите на служител на организацията е $287 хиляди. В подкатегорията има $863 хиляди. Разликата между средното за подкатегорията и представянето на компанията е 2,01%. Оценка на приходите на един служител спрямо показатели в подкатегория – успешно, 0 точки. Обемът на сделките за продажба е 1,1 на 100, при среден за подкатегорията 15,4 на 100. Това е индикатор за възможно късо стискане. Технически индикатор RSI 14 показва ниво от 36% за компанията ZILAT Satellite Networks. Докато за подкатегорията нивото на RSI 14 е приблизително равно на 46%. Текущата цена на акциите на компанията е около $5,87. Оценката на консенсусната цена за акциите на компанията е приблизително $8,41. Разликата между настоящата оценка и консенсусната прогноза е приблизително 43%. Нека да разгледаме таблицата с поръчки, която е достъпна за вас, връзката към нея е в закачения коментар. Таблицата с поръчки съдържа всички решения, взети преди това през даден сезон от информационно-справочната система Guru Markets. Достъпът до таблицата с поръчки е свободен и отворен, връзка в закачения коментар. В резултат на анализ на компанията ZILAT Satellite Networks, помощна система Guru Markets е взето решение. Отворете поръчка за покупка при $5,86 на акция. Сделката беше открита поради факта, че компанията има доста висока оценка. Оценката на компанията е извършена въз основа на метода за оценка, индекс на Акима. Тейк печалбата е определена на 6,53. Стоп лос е зададен на 5,19. В случай, че поръчката не е затворена чрез тейк печалба или стоп загуба. В този случай поръчката се фиксира автоматично в края на търговията на 21 юни 2025 година. Или в последния работен ден преди тази дата. Тикер, ZSAT, ще се превърне в сделка за изравнителна продажба. Видеото в поръчката за баланс ще бъде или вече е публикувано в канала. При затваряне на някоя от поръчките, основна или балансираща. Друга поръчка е фиксирана на действителната цена. Огромно благодаря на всички, че гледаха това видео и използваха информационно-справочната система Guru Markets. Всички вие наистина сте най-страхотната публика на света.